Аз съм Геника Байчева от Открити пространства. Интересен съм, не си спомням кога. Доста време е минало от първия път, когато ми е минала тази идея през ума. Може би има 15 на години. Още преди да има кофе за разделно събиране на боклук в България. На мен лично неразбирането на хората ми е най-трудно, когато трябва всеки път да обяснявам защо нямам нужда от пластмасова турбичка, когато пазарувам, например. Или предразсъдъци на хората по отношение на рециклирането. Най-хубавото е, че ти се отваря много свободно пространство в дома. Много са митовете. Един от митовете, които най-често чуваме е, то накрая целият този боклук отива на едно и също място, защо го изхвърляте? Или няма никакъв смисъл от рециклирането, то така или иначе всичко после се гори. Или пък факта, че биологичният отпадък трябва да се изхвърля заедно всичко останало. Много са митовете. Струва ми се, че не е привилегия. Мисля, че това е нещо, което е достъпно за абсолютно всички нас. И интересното е, че то се е правило от нашите баби много успешно. Не е нещо, което се е появило сега само за богатите и образованите. Имаме прекрасна стратегия за рециклиране преди няколко поколения. Ако си спомнете амбалажната, пунктовете събиране на хартия и други отпадъци. Аз лично не знам как мога да убеждавам хората. Според мен е нужно да има програми за образование на младите хора. Мисля, че се работи най-добре с по-малките, които след това да пренесат това знание в къщи. Но пак наистина мисля, че това е нещо, което може би е малко позабравено, но не е нетипично за нашата страна и може би трябва да се върне малко към спомените от миналото, да ги съживим, за да сме едни добри рециклатори. Аз правя някакви малки ежедневни усилия всеки ден и мисля, че ако всеки полага едно малко усилие, наистина можем да постигнем една много по-добра среда. И мисля, че идеята за създаване на градове с нулеви отпадъци в България вече не звучи толкова фантастично. Вече има такива общини в България и наистина с малко повече желание, воля от страна както на гражданите, така и на политиците може да постигнем чудеса. Едно от нещата, които хората не знаят за рециклирането е, че не става въпрос само за рециклиране на пластмаса, хартия, стъкло, а можем да рециклираме и хранителните си отпадъци, които всъщност са един от топ замърсителите на планетата, борят се така за надмощие с пластмасата. Рециклирането на хранителни отпадъци е изключително лесно. Всеки може да го направи или в градината си, да си създаде компост, или в къщи, в домашни условия, на терасата. Изключително е лесно и спестява някъде около 40% от общия боклук. Абсолютно. Абсолютно всеки може, толкова е просто. Елементарно е. Става въпрос за едно съзнание и добро желание, които ежедневно упражняваме.